In this life I gotta get rich, I can't be broke. I was asking favors and everyone telling me no. Wait till the tables turn, we'll see who stays or goes. I don't wanna be outside, I need someone. Така, приятели, обещавам, че вече в следващото видео сложа един микрофон, но днескашната тема на разговор, за която искам да водя от изключително дълго време, ме помолите в социалните мрежи. Нека да са просто аз съм добри, много ми е приятно за тия, които ме познават, а за тези, които ме познават, добре дошли, благодаря за подкрепата. Днескашната тема на разговор е доста интересна и доста хора се вълнуват от нея, а именно наистина ли ще се съсипете, ако преследвате големите пари на изключително млада възраст. И как, според мен, лично мое мнение, бърнаут, нещо като бърнаут не съществува. Ще дам личен пример със себе си. Когато започнах да правя пари, по някакъв начин, по някакъв късмет, аз успях да направя изключително много за изключително кратък период от време. И това нещо, което се случи, е, че парите както дойдоха при мен, по този начин и си отидаха. Днеска дойдоха, на другия ден ги изкарчих. Колкото и лошо финансово решение съм взел тогава, не съжалявам за нито един лев, който съм похарчил, защото той ме е научил да оценявам парите в доста по-голяма степен. Как тази паника, която аз преживях тогава, ще се опитам да я предам на вас, за да може вие да не са паникьосвати в случай, че изкарате много пари, да се опитате да ги задържите в абсолютно всеки един начин. Изкарах доста пари, но около 17, преди да навърша дори 18 години. Говорим за сериозни суми, над 5 цифри, големите 5 цифри, говорим ви 7-8 в рамките на няколко месеца. И какво направих? Аз казах, то толкова лесно е било. Вероятно винаги ще става все по-лесно и ще продължавам да ги правя ти пари, но жестоката реалност върхлетя. Така бам! Изключително бързо и ме остави на нулата. Бях останал с 5000 лева, които ги бях просто ми бяха останали, се чуят какво да ги прави и какво направих с тях. Пак нищо хубаво, изхарчих ги за един компютър. Това дали е окей, не знам, не мога да ви кажа. Този компютър, единственото, което направих след като го взех този компютър, беше да играя видеоигри, да си губя времето, така че не мога да кажа, че покупката с последните ми пари на тази техника ми е помогнала по някакъв начин. Слава Богу, аз успях да се измъкна от, да се изразя, ти, който ме гледаш, си играл също видеоигри по 15 часа на ден. Повярвайте, и аз го правих това нещо. Единственото, с което ми помогна е, че изгубих може би 5000 часа от живота си. Стоение върху шибания компютър. Сложих очила, загубих изключително много нерви, струших изключително много монитори. За какво? За абсолютно нищо. Както и да е. За самия бърнаут. Това искам ви да е идеята за цялото видео. И какво ще рече това бърнаут? Хората казват, аз работя прекалено много, правя прекалено от това, онова. Бърнаутвам, главата ми гърми. Аз съм на мнение, че бърнаут не съществува. И сега ще се опитам да ви го обясня какво означава не съществува. Значи в рамките на 2 години аз успях да ходя на университет редовно, защото просто искам да завърша едно образование. Поне да имам едно образование. Не защото много искам и за мен университета не е скам, но съм дал дума на моите родители, че аз един ден ще завърша, ще имам образование, колкото да не ми се иска, колкото да виждам, че няма смисъл, но по-добре да го имаш, колкото да го нямаш. И успях да ходя на университет. Редовно, не ви говоря задочно, редовно. Успях да тренирам, успях да науча едно умение, което да работи за мен, успях да поддържам добра физика, горе-долу добро менталите, имах време да езда с жени, имах време да ходя по почивки като цяло, имах време да правя доста работи. И сега ще ви обясня аз какво правя. Когато се мъчих по 1-2 седмици, аз успях да изкарам някакви пари. Ента на брой сума, без значение каква. Аз казах, няма смисъл да работя повече. За какво да работя? Аз съм ги изкарал, тия пари ще ми стигнат за определен период от време. Това е най-голямата грешка, която направих в шибания ми живот. Така, наложи се да сменя малко положението, където стоям, но това няма никакво значение. Това, което искам да кажа е, че моите excuses да не си свърша работата бяха от точно тази измислена лимитация, която аз наричах по някакъв начин бърнаут. Брат, не мога отида днеска на зала, бърнаутнах, много съм бачкал. Къде си бачкал, бе, Халка? Нищо не си бачкал. Къде си бачкал, бе, Халка? Нищо не си бачкал. Не смятах, че съм контент зависим. Освояването на толкова ненужна информация по какъв начин ще ми повлияе на шибания мозък, но повлия ми. Загубих изключително много време в скролване във Facebook, Instagram, TikTok, за абсолютно нищо. Извинявайте ме, приятели, че се налага толкова чест да сменям дестинацията, от която снимам, но просто съм на място, където хората идват да се почиват. И аз не смятам, че някой ми е длъжен да ме търпи, да ми слуша мотивационните клипчета и така нататък. Уважавам хората, даже доста хора ме уважиха мен. Дори ме оставиха да няколко зали да се снимам свободно, както и да е. Това, което искам да кажа е, че такова нещо като бърнаут няма. Наистина няма. Ние сме на по 15, 16, 17, 20 години. Аз си губих времето. Успях да постигна нещо с 10% усилие. И съвета, който мога да дам на по-младите е на годините около 16, 17, 18
времето, в което вашите родители се грижат за вас и се стараят да просперирате в този живот по някакъв начин, учи, иначе нищо няма да стане от тебе, няма проблем. За някои неща трябва да слушате вашите родители. Ако искате да гоните нещо, каквото и да е било то, моля ви, почнете да го гоните от ранна възраст. Ще постигнете нещата изключително по-бързо. В момента живеем в свят, който можете да направите нещо изключително бързо, в рамките не на години, а на месеци. Информацията е 10 пъти по-достъпна. Абсолютно всичко, не знам как да ви обясня. И не искам да чувам от никой. Искам да споделите в коментарите какво за вас е бърнаут. По какъв начин вие се чувствате, че бърнаутите, че не може да издържате повече, че се чувствате зле и така нататък. Защото аз дълго време си мислех, че бърнаутвам с 2 часа работа на компютъра, 2 часа време в залата, но в крайна сметка не си смятах времето, което прекарвах на кафенци, не си смятах времето, което прекарвам върху шибания телефон, не си смятах времето, което играх на шибаните игри. Изгубих ли си ума, докато преследвам големите пари? Малко. Но пука ли ми? Не. Мигам ли като световара? Не, да съм мислил, да не съм играл по 15 часа майна. Да не съм играл по 15 часа на шибани игри, човек. Как мога аз да си позволя да се оплача в момента, че нямам пари, че нямам нищо? В крайна сметка, шибания глупак, който бях преди 3 години, разбрах, че качеството е 10 пъти по-важно от количеството. И затова тези видеа ги правя, защото аз не искам да бъда разбран от масата. Който трябва да ме разбере, ще ме разбере. Който трябва да ме чуе, ще остане това видео, ще чуе какво имам предвид и ще сподели дали е на същия път, на който съм аз в момента и дали гоним едни и същи цели. Пак казвам, приятели, няма такова нещо като бърнаут. Спрете да гледате този TikTok. Нима гледайте, че качвам клипчета, че качвам контент. Аз дори не осъзнавах този контент колко много забърка хората. Си изградят някакъв имидж за мене, който де-факто няма абсолютно нищо общо с реалността. Аз не съм комплексар. Не съм глупак, не съм силен дур. Аз съм просто един човек, който се опита да пробие с нещо различно. И то какво различно, то всеки качва просути в социалните мрежи. И до какво водят? До събирането на една лоша енергия, която е ненужна. И какво разбрах в последствие? Че е по-добре да дадете наистина реална стойност. И както и да е, ще говорим за това по-нататък. Сега просто главата толкова много неща иска да ви сподели, че ви е бедна фантазията. Нямате бърнаут. Имате, как да се изразя, грешна стратегия, по която върши нещата. И не ви говоря за специална рутина и така нататък. Нито съм ставал в 5 часа, нито съм четял хиляди книги. Не съм си мил зъбите в определен час, ако ме разбирате. Капка по капка става вир. И това аз не го осъзнах. Наистина не го осъзнах толкова дълго време. Аз се стараях, наистина, обръщах си внимание на бизнеса, но 80% скробвах в шибания TikTok, 80% си губих времето с абсолютно всичко възможно, което може да се сети. Единственото, което получих, единственото, което ме задържа, единственото, което ми помогна да направя толкова в този живот, беше шибаната последователност. Може и да съм си губил времето 80%, но поне 20% всеки ден аз бях в нещата, бях в играта. И тези 20%, които давах всеки ден, се стакваха. И успях да направя нещо. Така че този YouTube канал ще е най-вече да документирам начините, по които аз успях да постигна нещо в този живот и как поколението, което в момента е изключително залъгано заради тия социални мрежи, се опитам да ви предам една искреност, честност и ви кажа истината за живота каква е. Социалните мрежи изключително много лъжат. Социалните мрежи накараха жените да си мислят, че всеки на 18 години трябва да прави по 10 бомбона на месец и да очакват мъжете да карат кола за 100 000 лева. Минимум на 18 години. И ако нямате тези неща, едва ли не да ви карат да чувствате слаби. Приятели, не сте слаби, повярвайте, вие сте легенди. Един ден ще имате пари. Един ден ще имате възможности, ще имате прекрасна жена, ще сте перфектно здрави, ще сте в перфектна форма и така нататък. И ще разберете абсолютно целият смисъл на живота. Така че не искам да чувам повече за бърнаути. Искам да седнете на газа и да отделите малко повече време за вашето личностно развитие, защото наистина трябва ви ето толкова малко да сте по-добри от всички. Трябва да отидете на зала, трябва да научите едно умение, примерно. Трябва да обръщате внимание на вашите родители, трябва да се намерите едно хубаво момиче, което да ви подкрепя. Направете ли тези 4 неща? Вие сте по-добри от 99% от хората на този свят. Благодаря на всеки, който остана тук и ме чу. Съжалявам, че нямам микрофон, дошъл съм да се почувам. Много благодаря за всеки, който остана до края на това видео и по някакъв начин ме е чул. Надявам се с моите думи да съм докоснал няколко човека. Се радвам наистина да ми казвате от всяко видео да ми дадете тема, по която желаете аз да говоря. И желаете аз да дам мнение по темата, защото нещата, които ви говоря, не са копи-пейст.
Не ги чета на телепромтер. Абсолютно всичко е one to one. Как аз смятам, какво мнение мога аз да ви дам. Сценарий за нищо няма да си правя. В момента съм фръкнал с телефона. Буквално, гледай. Буквално съм в залата на фитнеса на Спатов, в което съм в момента, и говоря каквото искам, каквото смятам за добре. Не търся абсолютно нищо. Говоря на 100% реално както трябва. Благодаря, приятели. Продължаваме да работим. Лек ден от мен и ще се видим в следващото видео. Чао! I don't wanna be outside. I need some.